Амбицията ни е да участваме в широкото приложение на международния стандарт за управление на рискове в администрацията и бизнеса и особено в ведомствата, които имат най-много отговорности за националната сигурност. Високите международни стандарти за управлението на рисковете най-често отсъстват от документите на нашите институции, а стратегиите, отчетите, пакетите от мерки и законопроектите в тях, в стратегиите и законопроектите. Липсва експертизата на тази специална гледна точка за решаване на проблемите на управлението. Положението в българския бизнес е същото. Голяма част от изпадналите в несъстоятелност или замразени днес български фирми стигнаха до това положение поради отсъствието на каквото и да било съобразяване с необходимостта да управляват своите рискове. За да преодолеем изоставането, ще търсим контакти с наши и външни сродни научни институти, с неправителствени организации за участие в общи проекти за усвояване на техния опит в анализа и управление на рисковете и кризите и прилагането му в България. Силно сме ангажирани в бъдеще да подготвим преподаватели от нов български университет, които са експерти в лабораторията за участие не само в научни, но и в публични дебати по несигурността, с цел да внесем в тях експертиза, която сега е остро дефицитна за обществото ни. И разбира се, да издигаме авторитета на нов български университет и качеството на неговото обучение. Интерес за институциите, бизнеса и медиите представляват нашите периодични доклади и анализи. Те ще дават експертиза в темите, които ги интересуват. В програмата от нашия план за развитие са предвидени общо 16 доклада, това е амбицията ни, и най-малко 15 междинни анализа със следната периодичност. Докладът за рисковете на сигурността 4 пъти годишно, без планирани периодични междинни анализи, но вече има такъв за извънредната ситуация с нелегалната иммиграция. Докладът за доверието в институциите е с периодичност 4 пъти годишно с 4 междинни анализа. Първият ще бъде публикуван на нашия онлайн портал в края на месеца. Докладът за политическата констелация е с периодичност 4 пъти годишно с 5 междинни анализа. Първият също ще бъде публикуван на портала в края на месеца. Докладът за демографските рискове е с периодичност 2 пъти годишно с 2 междинни анализа. Докладът за кризата в енергетиката е с периодичност 2 пъти годишно с повече от 2 междинни анализа. Вече има 2 такива за рисковете пред арбитражното дело на НЕК и Росатом. Общо ще наблюдаваме 29 първични и вторични риска и рискови профили и 19 нарушени рискови критерии. Ще публикуваме на портала научни разработки на наши експерти и докторанти и най-добрите защити на магистри. Разработването на международния стандарт за управление на рискове започва преди 11 години на базата на стандарта за управление на рисковете в енергетиката. Той е приет окончателно преди 4 години. Стана част от българския държавен стандарт преди 2 години и е още много далече от своето широко приложение. На този слайд показваме част от неговите високи амбиции. На първо място да съсредоточи и концентрира екипите да разпознават рисковете и нивата на тяхната значимост. Стандартът е отворен и препоръчва адаптиране за конкретни цели, което разбира се е по силите на организации и институции, които притежават голям опит в управлението на рискове и кризи. Най-силното качество на стандарта е, че при дисциплинирано и прецизно следване на неговите процедури гарантира на организациите, които го прилагат, подходящи мерки за въздействие върху рисковете и справяне с техните предизвикателства. Стандартът е синтезиран от най-добрия световен опит в управлението на рискове и затова при точното му прилагане предпазва от неефективни и неефикасни отговори на рисковете, не допуска неуправляемост, кризи и хаос. При спазването му
Стандартът гарантира, че управленските въздействия ще бъдат в рамките на законите и няма да предизвикват на свой ред нови, още по-големи изпитания за организацията и обществото. Лабораторията разработи свое приложение на международния стандарт и го внедрява в своята работа, анализи и доклади. Ние сме един от първите институти, който се съобразява и прилага ISO 31000 от 2009, България от 2011 и използва определенията на неговите понятия в изследователската си дейност. За академични и изследователски цели лабораторията е избрала да прилага определена последователност от етапи, които предлага стандарта. Обучението на магистрати и дисертанти, което ще извършваме, ще бъде основно в овладяването на този процес на работа. Наблюдение и преглед на откритите източници на информация, включително достъпните в абонамент, с цел установяване на рискови знаци. Фактите и обстоятелствата, през които те се проявяват, се протоколират, а с времето натрупват в досиета на наблюдаваните рискове. Те се съхраняват в виртуалната библиотека за лабораторията. Лабораторията сигнализира, че е установила рисков знак и информира за него с публикуване на резюме за риска на своя онлайн портал. Досиетата се подлагат на анализ, който идентифицира състоянието на риска, въздействията върху него и реакциите, които предизвиква. Анализът завършва с преценяване на нивото на риска. При преценка на авторите или при необходимост се правят препоръки, които се съобщават и консултират с заинтересованите страни. Създаденият документ е междинен тематичен лабораторен анализ или изследване на риск или рискове. Той може да бъде периодичен, както беше казано, или с актуална тема. Досиетата на рисковете и рисковите профили, които са постоянни теми на периодичните доклади, се подлагат периодично на общ анализ или изследване. Резултатът е един от показаните вече периодични доклади. Докладите и междинните анализи и изследвания ще бъдат представени с кратки резюмета публично и изцяло ще бъдат достъпни само за абонатите на портала. Докладите имат следните ориентири за въздействията и последиците съобразно класификацията на стандарта. Критичната оценка за управлението на рисковете ще се базира на тези критерии. Нашата критична оценка. На вниманието ви е една тяхна илюстрация. Ще спрем вниманието ви само върху крайните състояния. Както се вижда долу вдясно, опортунистичното изоставяне на първоначалната цел и промяната и под натиска на събитията води до най-тежки последици, макар да изисква най-малко усилие от управлението на риска. Това е поведението на слабата организация, която е станала играчка на съдбата. Премахването на риска, горе в ляво, е свързано с много енергия за противодействие и макар да е ефикасно, води до елиминиране или ограничаване на последиците, не е признак на ефективно управление на риска. С повече последици до него по-долу, но и често с по-малка сила на въздействието и управленска енергия се неутрализират възможностите една заплаха да доведе до нежелани последици. Това въздействие е ограничено ефикасно и слабо ефективно. Споделянето на риск в средата под линията намалява последиците от него в най-добрия случай на половина, като ги трансферира на друга организация. Това управление е близо до опортунистичното, пести енергия, но е недостатъчно ефикасно. Преодоляването на последствията, горе вдясно, е свързано с много инкасирани щети и много усилия за компенсирането им. Обикновено се дължи на закъснели въздействия или подценяване на риска. Долния ляв ъгъл, всъщност на вас всичко е дясно, аз го казвам по обратния начин, но тук е сам в дясно. Долния ляв ъгъл е илюстрацията на ефективното въздействие, защото не допуска осъществяване на рисковото събитие и избягва неговите последици,
Но то е и ефективно, защото с малко усилия пресреща риска с адекватни промени в управлението на организацията. За да се стигне до ефикасно и ефективно управление на риска, се прилага сложен итеративен процес на намиране на решение. Ето го процеса. Следващият слайд го илюстрира. Управлението на риск, както и изготвянето на организационната му рамка от консултантска организация, задължително изисква упълномощаване за бизнес организациите от собствениците, а за институциите от избраното ръководство. Безпристрастно, но критично оценено, сега сред нашите институции, дори Съветът по сигурността към Министерския съвет, няма внедрена организационна рамка за управление на рискове, отговаряща на международния стандарт, макар да е създаден специално с тази цел. Лабораторията ще генерира капацитет да консултира създаването на изискването от международния стандарт организационна рамка за управление на рискове за организация или институция възложител. Да изработва политика за управление на рискове и да консултира процеса на повторение на фазите до намиране на най-ефикасно и ефективно решение. Следващата фаза е внедряването на организационната рамка, след което приложението й става пряко отговорност на определен орган и става част от общото управление на организацията. Управляващият орган в организацията има задължение да осъществява непрекъснато наблюдение и преглед на резултатите от приложението и на състоянието на самата организационна рамка. Висшето ръководство поема отговорност на управлението при наличие на високи нива на рискове. В резултат на внимателното наблюдение и непрекъснатия преглед се изработват мерките за подобряване на организационната рамка и се внедряват в практиката на управлението. Това затваря итеративния кръг, който се повтаря до постигане на приемливи нива на рискове. Вече представихме основните звена на лабораторията в текста. Сега последен поглед върху функциите им. Директорът представлява лабораторията в отношенията и с органите за управление и други структури на Нов български университет, ръководи дейността и заседанията на консултативния съвет, привлича преподаватели от Нов български университет и отвън, включително опитни администратори за експерти. Отговаря за изпълнението на договорите с външни потребители, управлява лабораторията в интерес на Нов български университет, съобразно с неговите вътрешни нормативни актове, на сключените договори, разпоредбите на закона и отчита дейността пред ръководството на университета. Консултативният съвет, който заседава един път в месеца, приема след обсъждане всички организационни документи на лабораторията, структурата и функцията на докладите, включително след обсъждане самите периодични доклади. Организира студентски стажове и работа с дисертанти. Външните експерти, включително преподаватели от други университети, създават периодичните доклади и междинните анализи и изследвания на лабораторията. Участват в тяхното обсъждане на разширени дискусии. Когато са постоянно ангажирани в лабораторията, имат задача да консултират дисертанти в тяхната научна дейност. Вътрешните експерти са хабилитирани преподаватели и доктори от Нов български университет, които участват в анализа на рисковете, в създаването на докладите, организират и провеждат практики и стажове на студенти, ръководят дисертанти. Сътрудниците ни, които с едно-две изключения са дисертанти, ще работят пряко с студентите от Нов български университет и от други университети. Лабораторията вече е подготвила първите договори за съвместна дейност с други институции. Благодаря ви за вниманието. Това са нашите адреси. Уважаеми гости, чухте представянето на лабораторията. Имате думата за въпроси. Заповядайте за въпроси, само ще ви моля да се представите преди да започнете да ги задавате. Коментар Ана Кръстева, на Нов български университет.
изследванията на риска биха били успешни, когато сплетат два типа експертиза. Едната е технологията на самото предвиждане и превенция на рисковете. Другото е конкретната експертиза, защото енергетика, демография, от нови технологии и демография, експертизата би била много различна. Мисля, че сме абсолютно единодушни в този коментар. Казвам го, за да ви информирам, че в нов български университет функционира първия и, би казала, най-авторитетен в страната Център по миграционни и бежански изследвания, защото не случайно казахте, че най-горещата тема в момента е именно тази за миграцията с множество международни проекти, публикации, дисертанти и всички необходими атрибути и така взаимодействието на различните гледни точки, конкретната експертиза с, отново казвам, технологията по рисковете би била ползотворна в двете направления. Моят отговор е, че ние сме привлекли съответни специалисти, експерти от областите, в които са натоварвани да правим доклади. Разбира се, широко сме направени да се обявим за участие в общи проекти с други институции или неправителствени организации, които работят по тях. Единственото нещо, което нас силно ще отличава от всички останали, е точното и стриктно приложение на международния стандарт за управление на кризи. Ще прилагаме неговите понятия, неговите определения, начина на връзка на тези понятия, установените процедури и установените най-добри практики, които са описани там, ще бъдат следвани от наша страна. Разбира се, с това ще допринасяме в общото усилие да анализираме тези неща. Ще ви изпратим нашият първи анализ на извънредната ситуация с незаконната иммиграция, ако желаете. Други въпроси, заповядайте. Заповядайте. Добър ден, аз се казвам Иван Соколов и съм председател на борда на директорите на Международен панаир Пловдив. Господин Костов, много се радвам за тази презентация и въпросът ми е свързан с това как ще бъде прокарана линията за практическото приложение на някои от изключителните анализи, които очаквам, че ще се случат от тези изследвания. По-скоро как стопанския живот или стопанската активност ще се възползва от тези анализи. Вижте, ще се възползва в зависимост от това, което успее да извлече от тях. Говоря за общите ни периодични доклади. Освен това, ще има на разположение, ако разбира се превърне в партньорна или страна абонат на нашите работи, ще бъде запознаване и с нашите междинни анализи и изследвания. Но ние ще сме в състояние да правим тематични изследвания по възлагане. В тези тематични изследвания ще имаме амбицията и да внедряваме целият стандарт, така както той е създаден в организация или в институция, която има нужда и осъзнава нуждата, че трябва да приложи стандарта, за да се гарантира, че няма да бъде жертва на лошо управление на рискове. Така че ние сме отворени към това. Що се отнася до медиите, ние считаме, че медиите могат да извлекат полза от нашите изследвания и анализи и доклади до толкова, доколкото те ще ги информират съвършено безпристрастно и на научна основа за това, което се случва в страната. Ние няма да си позволим да използваме друг код в своята работа, освен научния код и кода така, както е разработен в международния стандарт. Няма да внасяме каквито и да било идеологии. Това ще си остане
работа на потребителя. Значи и политически партии могат да гледат какво ние казваме и да си ги интерпретират през своя идеологически код. И ние този код ще го държим далеч от нашите изследвания. Други въпроси? Ние сме отделили един учебен час. Затова пита ние за въпроса, нали така? Тук е час и половина, няма чак толкова става. Толкова изявени от публичното си обществено присъствие, хора ще може да се присъстват. Здравейте, господин Голтов. Това, което ми направи впечатление в началото, защото трябва да се представя. Аз казвам Станислав Станев и съм последна година финансия в Българския университет. Това, което ми направи впечатление в началото на презентацията, беше, че споменахте сливането на държавността с криминалността, мога така да го нарека. Мен лично, аз гледам касая много този въпрос, сигурно и всички останали, как точно ще адресира лабораторията този въпрос. Знам, че няма да стане съдебна система, но какво точно имате предвид? Благодаря. Аз не ви чух точно. Извинявам се. Сливането на държавността с престъпността, как точно ще адресира лабораторията този въпрос, защото наистина ми е много интересно. Ами то е споменато тук в предизвикателствата на България като силна, включително трансгранично организирана престъпност. Аз не сме отивали нататък да се занимаваме с дефиниране на риска, но във всички случаи този риск се наблюдава, ще бъде част от доклада за рисковете по сигурността. Това се занимаваме непрекъснато. Андрей Врабчев се казва. Аз имам следния въпрос. Благодаря ви, Андрей Врабчев се казва. Въпросът ми е следния. Всички тези рискове имат своята тежест и последствия при определени цели и посоки. Тоест, България преодолява тези рискове по някакъв определен начин и анализа им е следствие от целите и задачите, които самата държава си поставя. Има ли изясняване на тези цели и задачи или просто ние като един статичен участник в тези световни процеси поемаме и изследваме рисковете и това писане на доклади не е ли постфактум, т.е. съществува едно събитие и ние го анализираме, т.е. за да може да реагираме добре, не е добре да си поставим като цел едно предвиждане на риска, каквото и целта на науката, може да предвиждаш резултат. Това никъде не видях да съществува или да има принос, т.е. идеите са по-силни от парите и от властта, така че най-добрият вариант да се справим с нещо е да се стремим да имаме принос, а не само да прилагаме. Приноса в нашите доклади ще се изразява в следното. Първо краткосрочни прогнози за това какво може да се очаква в един близък период. Например, доклада за доверието в институциите и доклада за политическа констелация в края на месеца, които ще прием, ще завършат с краткосрочна прогноза за това какво е нивото на политическа стабилност на страната. Съвсем, пак повтарям, безпристрастно. На тактическо ниво. Стратегически. Не всеко нещо може да се анализира в стратегическо ниво. Вие сте прав, казвайки, че ние ще действаме преди всичко постфактум. Това, че действаме постфактум, се определя от следните обстоятелства. Ние работим само с открита информация, както беше казано, и с такава, която е открита, достъпна през абонамент. Ние нямаме свои източници на информация, каквито има администрацията на страната и нямаме никаква амбиция да се мерим като капацитет с една администрация, на което и да е ведомство, за да можем да предвиждаме и мерки. Въпреки това обаче, правейки прогноза, например, си позволя да илюстрирам с ситуацията, с извънредната ситуация с нелегалната иммиграция. Значи, най-опасното нещо на този риск е, че той е неопределен. Той е недефиниран, не е ясно колко време ще действа и не е ясно
целият размер на последиците, които може да предизвика в страната. Поради тази причина такъв риск ни е дал основание да си позволим препоръки. Значи, когато има такива много сериозни заплахи за сигурността, ние сме си позволили и да направим препоръки и да предложим действия. Въпреки че в този случай то се дължи на благоприятно стечение на обстоятелствата. Няма да бягаме от тези неща. И трето, когато някой иска да управлява ефективно и ефикасно рисковете, които стоят пред него, като институция или като организация, в стандарта всичко се нарича организация, той може да разчита на опита и подкрепата на лабораторията като външен консултант да инсталира там всички необходими за спазване на стандарта процедури, структури, инструкции, подготовка на кадри и така нататък. Благодаря ви, Цветлин Йовчев, министър на вътрешните работи и синдикалите. Искам да ви поздравя за добрата идея и за този проект, тъй като той е, според мен, не само от научна гледна точка едно предизвикателство и едно много сериозно начинание, но и от гледна точка на практическите ползи, които ще има. И съм намерил, че тази идея и този проект трябва да бъде подкрепен. Струва ми се, че ще срещнете няколко много сериозни предизвикателства. Наистина се надявам да успеете да се справите добре с тях. Първото предизвикателство е свързано с това, с събирането на информация и обработване. Защото ако разчитаме единствено само на това, което се публикува официално, първо, че е изключително голямо по обем и изисква необходимата преценка, обясняване, селектиране на тази информация, систематизиране. И наистина се надявам да успеете това да се справите. Второто за мен е важно предизвикателство, е свързано с дефиниране на националния интерес. Без да успеем да дефинираме правилно националния интерес, ще бъде трудно да дефинираме и рисковете, които проистичат там за България. И наистина в тази посока тук ще се позволя съвсем малко да не се съглася с господин Костов. Няма как да избягате съвсем политиката. Защото, оценявайки рисковете, трябва да има единна визия за това как трябва да се развива. Аз мисля, че в момента няма някакво сериозно политическо разминаване. Всички подкрепяме това, че България трябва да бъде една демократична държава, върховенство на закона, свобода на словото, пазарна икономика, права и свободи на гражданите са основни стълбове. Но наистина от това не може да се избяга, защото без една такава визия много трудно можем да дефинираме целите, които искаме да постигнем оттам от рисковете. И рисковете, които проистичат за България от промяната в установката, в средата на сигурност като цяло. Така че искам да ви поздравя още веднъж и да ви пожелая успех. Благодаря. Ние взимаме целите. Ние взимаме целите от съществуващите стратегически документи. Например, има стратегически документ, който трябва да се справи с рисковете в демографската сфера. Там е описано, там има цели, такива има в стратегията за енергетиката и на времето имаше малко по-друго име. Тоест, има многобройни стратегически документи, по които ние в момента се ориентираме. Ние считаме, че работата ни е предимно фокусирана върху националното съгласие върху сигурността, върху националната сигурност. Във всяка страна в Европа има национално съгласие по ключовите интереси, които са изразени в националната сигурност. Това от една страна. Първият въпрос обаче е много интересен. Аз малко ще издам намеренията на лабораторията, всъщност ще ги издам доста. Ние в момента сме в преговори да придобием една много мощна търсачка, която ще обучим в следващите месеци да извършва
търсене върху абсолютно всичко, което може да намери, което ще бъде свързано и може да бъде адресирано като рисков знак за България. По темите, които имаме, като ще ориентирам върху тези наши 29 риски, първични и вторични рискове, рискови профили и тези 19 нарушени рискови критерия, където се развива просто кризисни процеси. Тази работа ще ни отнеме месеци, вероятно, но може би след около година ние ще имаме тази интелигентна търсачка, обучена от лабораторията, която ще помага на сътрудниците ни много бързо да стигат до локализацията на рисковите знаци, да ги протоколират бързо и да натрупват съответните досиета. Така че това наистина е най-големия въпрос, как функционира тази система, защото само представете си, само едно търсене в най-обикновените пространства, не говорим кой знае колко разширени, веднага изкачат десетки, стотици заглавия, които практически никой не може да обработи. Така че ще отлучим такъв много сериозен инструмент на лабораторията. Доцент Венелин Георгиев, Департамент национална международна сигурност. Практиката е показала, че постигането на резултати изисква използването на една достатъчно изчерпателна система или достатъчно изчерпателен подход. Мое наблюдение има някакви параметри, които са, или характеристики, които са специфични проблемите, които не се обръщат внимание. И визирам апетита и толеранса към риска. Във вашата методика или вашия подход, който ще изследвате, влизали изследване във връзка с съществуващия апетит и толеранс към риска и неговата промяна в зависимост от хората, които взимат решения. И вторият ми въпрос, ако използваме езика на икономиката, очевидно има до предлагане на изследвания на резултати във връзка с управление на риска. Смятате ли, че има достатъчно търсене на пазара на резултати от подобни изследвания от страна на институциите на изпълнителната власт и готовност те да прилагат тези резултати от изследванията върху управление на риска? Второто ще говоря след няколко месеца. Сега не мога, но въпросът за желания риск, за търсенето на риска е много интересен. На практика всеки, който се нагърбва да прилага сериозна реформа, създава риск и поема риск. Например, стоящия пред вас министър, когато обяви, че ще прави съкращение в Министерството на вътрешните работи, сигурно веднага събуди срещу себе си сериозна съпротива и рискове за работата си. Абсолютно убеден съм. Тоест, много случаи при съвременното управление самите управленски решения пораждат рискове. Това са търсени рискове и добре е, когато те се вземат, когато те се предприемат, т.е. когато се тръгва към желан риск, едновременно с това да има, да кажем, план Б за неговото специално управление, защото в противен случай той може да се окаже по-голям, отколкото риска, който се опитва и предизвикателството, което се опитва да реши. Една от основните причини политиците да избягват или да стоят далече от реформите, обстоятелството, че те се опасяват, че вторичните последици от това, което ще предприемат при реформите, може да доведе до още по-големи предизвикателства пред политическите решения. Това по отношение на общия случай. Иначе вие може би имате предвид и нещо по-конкретно, което аз не си давам. Последна възможност за въпрос. Пак не знам дали трябваше да се възползвате от последната възможност. Аз не знаех, че Заповядайте. Понеже казахте за национално съгласие. Нека. Добре, вече решили. Кажете, вече започна. Не, за 10. Живко Занков се казва. Адмирации за лекцията и за идеята. Благодаря ви. Въпросът ми е насочен основно към медиите. Понеже в България цялата медийна среда е изключително подхванена. Управлението на риска в голяма степен зависи от
състоянието на медийния пазар в България. Имате ли някаква идея как може да предизвикаме чистоплътност на медиите, защото те играят огромна роля именно в случващите се рискове. Конкретно питам заради това, което се случва в Москва в последните 3 дни. Което може да се случи и тук по същия начин. Как да направим така, че медийният пазар да се самоизчисти и да добие нормален човешки образ? Това безспорно не може да е задача на нашата лаборатория. Това, което обаче ние сме длъжни да правим, е да отчитаме степента на достоверност на информацията от източниците, с които ще работим. От тази гледна точка, за нас, аз говоря за нас, но къде си давам сметка, че съм далеч от нашата идея за въпрос. За нас е важно да работим с източници, които са максимално достоверни, т.е. близки до официалните или източници, които ще предизвикват непременно съответни последици, които са планирани да постигат, или някои, които постигат последици, които не са планирани. Но ние ще се стремим да работим с достоверни източници. Масовите източници, с които ни се налага да работим, ние ще подложим, аз казах в представянето, ще подложим на специален анализ за достоверност също. Защото да, вътре ще въведем стандарт, вътрешен за нас, разбира се, който ще си бъде част от инструментариума на лабораторията, защото вижте, когато се появят много рискови знаци, примерно един рисков знак, както сега ни се случи много пъти, примерно обработвайки досието на нелегалните иммигранти, се оказаха многобройни източници на информация. Само че при внимателно вглеждане, част от многобройните източници на информация фактически обслужваха определена политика. Ние го видяхме това нещо и разбира се, го съобразихме при анализа. Нали? Не се оставихме да бъдем, иначе ще се оставим да бъдем, как да кажа, да не казвам манипулирани, но... Това е проблема, че тук медийния пазар манипулира обществото, а не... Значи къде е спасението в момента? Значи, ние ще се опитваме да избегнем, амбицията ни е да избегнем манипулацията, да работим само с автентични източници и нашите изводи да бъдат, така се каже, с отстранени такива внушения и манипулации. Ще бъдат по стандарта. Ние обаче, сега втората част на въпроса, който може би вече е по-близо до това, което казах, ние ще наблюдаваме и специално да го кажа по-кратко, натрапчивото повтаряне на една и съща тема в медиите, като фактор за опит да се повлияе на общественото мнение, защото и в тази светлина ще разглеждаме медиите, те могат да генерират по този начин или да усилват, или да намалят някакви рискове. Мина Кларова. Ясно е, че този проект не е единствен нито в България, нито пък, ако кажем, Европа или в глобален мащаб. От тази гледна точка, подобни звена, които анализират риска, могат да служат както за източник на информация, така, разбира се, и за създаване на някакъв вид мрежа, за някакъв вид партньорство. Сега до толкова, доколкото съществуващите аналогични звена, разбира се, че могат да бъдат оценени, разбира се, могат да имат своите предимства, недостатъци и различия с това, което се прави в този проект. Каква е вашата стратегия? По отношение на логични звена, които имат сходни задачи с вашите или идентични, било то в България или в европейски мащаб или в глобален план? Стратегията е проста, широко отворени обятия за коопериране, за изпълнение на съвместни проекти. Ние вече с две такива звена, български, установихме контакт, изработихме договори за съвместна дейност и предстои да бъдат подписани. Вероятно ще разширяваме това нещо. Сега, има много институти, това към първата част, но
приложението на стандарт, на международния стандарт е едва, той е съвсем млад, той е от 2009 година. На практика той не е широко влязъл. Има сфери, примерно ядрената безопасност, борбата с противодействието на рискове в ядрените централи, рисковете на оператора, който разпределя и подава електроенергията и ред други такива области, банковите рискове, където има изключително сложни и много сериозни системи за противодействие и за управление на рискове. Но що се отнася до общия случай, в момента сега се представя пред нас под формата на извлечен от световния опит стандарт. Това е съвсем отскоро. Хубавото съчетание е, че част от хората, които сме в лабораторията, имаме и големия опит в управлението на рискови кризи. Така че отворени сме за всякакво коопериране, за всякакво съвместно участие. Желаем да направим тези неща. И с международни, в момента най-вероятно ще се появи наш офис в чужбина, така че и то по тяхно желание. Така че това е бъдещето, това е нашата визия. Аз мисля, че това бяха подходящи думи за приключване на тази среща. Искам да благодаря на всички присъстващи за активността и участието. Желая ви успех. Не знам докъде е. Сега сте на сайта. Въпреки че още не функционира с мога да отговоря в момента. Всичко се работи, в момента се събира информацията, първото гледане е айспер и следващото резултативния семестър, когато доклада на 20. Да ви попитам дали сте работили по една конкретна тема, дали номинацията на Делян Пеевски беше риск и това кризи? Да, има досие точно този процес. И какво гласи това досие? Досието са вътрешни документи на лабораторията, ако това е все пак епизод от темата за риска за политическата стабилност. Само това. Той не е конкретна тема на лабораторията. Именно, а дали в лабораторията сте разглеждали кой е най-големия риск, който е приел и тези кризи и методи се решават? Ще видим експертите, които ще представят първият вариант на доклада. Не мога да се прецените. Аз не се занимавам с всичко. Това ми беше на дневен ред, да чака нова презентация пред дипломатите, така че... А какво ще презентирате? Същото. Лабораторията много малко по-в техния офис. Не много. Имаме изследване.
но ще бъде гледано и ще бъде качено на сайта. Дайте малко изпреварваща информация. Не мога да ви дам пред изпреварваща информация. Ние имаме цялостен рафт. Аз съм родител на бивши нищо. Искам да напълна с нещо Университетските преподаватели са прошли със своите анализи. От тази гледна точка, като университетски преподавател, как ще анализирате ситуацията? Политическата тогава? Ще анализираме след като излезе държавния бюджет на страната за 2014. Там ще се затвори цялата необходима информация. Тя ще бъде вкарана заедно с политиката. Темата на доклада когато сме готови. Ръката за пример господин Светлин Йовчев, вътрешния министър Светлин Йовчев, и то в посока положителна това, което е направил. Не, само казах, че той като се опитва да направи реформа, да извърши съкращения и да преструктурира министерството, задължително ще срещне и ще се води нови рискове, включително хората и така. Това казах. Само дадах го за... Не, това не е оценка. Това не е оценка. Това беше пример. Бъдете коректни към мен, нали? Това беше пример за това, че и опит да се управлява риска може да се предизвикат по-тежки последици, ако човек не е готов, още по-тежки последици, още по-тежки изпитания при самите реформи. Това е деликатна сфера. Управлението на риска на кризите е сложно нещо. Човек с голям политически опит, обаче как смята за управляващите, доколко се справят с тази сложна задача? Няма да отговарям. Благодаря.